отнесеме много време, защото извинявам се, но нали. Но, защото просто не ми се качваше нещо, просто не мога да качвам. Абе, стига бе. Така. Хора мислят, че не знам този. Дуже малко хора са ме бутне, боже. Така. И така. Тут вече, брат. А защо не е на един и същ? Само ще разправяме и там. Ai, casa. Arada. Miracle. Tego patrzysz. Школам. Пак ще го мина? Или не? Мина го. Але ще отиде. Не, няма аз да съм. Моето дурче. Кво? Хакерче. Хакер. Минах го. Не, няма да го минавам. Това тук се... Не знам какво ще стане. Мина го някак си. Да, хакер. Не, аз няма да играм това. Хора, ще се върна, като стигна на пак същото ниво. Така мина го това. Всяко да направя. Кажете ми. Вече не виждаме. Защо това е тук? Това е... Защо ми бъгва тук? Ще се върна пак, стигна от това тъпо ниво.
път. И така. Здравейте, мои мили. Така. Ето това го минавам. Както беше. И аз ще да видим. Какво е това? Сега да видим. Добре. Това е лесно. Не е лесно. Още ще го мина. Хора, ще се върна като го мина. Мина го при 48 минути. Сега каква е тази простотия? Вие дали не ще мина, като това го оста. Така мина го за 2 часа. Костарша. Я да видим. Хора, това не е излага. Това е истина. Хора, това ще е истина. Това е истина. Пробвайте го. Истина, имах 100 и 200, мисля, че. Да, имах 100 и 200. Така че пробвайте. Истинско че. Истинско си, не е измама. Поне има някакви такива. Искате и да се опитаме още един път? Айде. Ще опитаме още един път. Аз ще го мина и ще видим дали е истина. Пак. Айде. Идвам. И така, ето пак. Я да видим. Какво? Сигурно само от първия път го дава. Да, само от първия път го дава, истина е. Но имах само 1200. Не знам какво стана, но истина ще. Така че и от мен чао, хора. Истина е, пробвайте го. На мен ми стана, може и на други хора, не знам. Също сигурно става. Чао от мен, лайквате и се абонирайте за камбанка.